искам да бъдеш първи, аз съврат се опитам. Всички са червени почти, бе. Браво, бе, Лянка! Браво! Гарта долу! Аз изобщо не гледах на къде карам, човек. Браво, бе! Genius! Ей, ей! Ох, зем торно мое. Кво ме путаш, бе? Кво ме путаш, бе? Ей! Уоу! Съседа! О, абе, не! Аз не стигнах вас, бе. Вих по кайта, не мога да... Значи аз това ще му съсипа здравето, ти казвам. А, браво, той само се прецака. Стига, не! Фак! Фак! Нищо не направих това. Юху! Чай, де, то сега започва. Значи то пич! Аз си карам напред! Добре! Не мога да се респауна! Край! Край! Не мога да се респауна! Защо не мога да се респауна? Копчето ли изгоря, не знам. Rest in peace! Чак сега! Ох, сърби, сърби! Много добре! Много добре, вече съм на седма позиция. Прекрасно, чудесно. Говори по-силно само! Ми, ти... Ти не си ли ме нагласил, че? Нагласил съм те, разтоси, обаче тръгна да говориш много слабо! Как слабо, бе? Аз сигурно сега най-силно говорех. Отпреди малко започва да говориш тихичко. Не, просто това от скайпа бълга според мен. Да, май, не знам. Ох, фак, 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 фак! Респаун, респаун, респаун! Бързо, бързо, бързо! Ето го той. Значи, изпревари ма, така ли? Добре. Ще съжаляваш, че си ме бутнал. Аз добре, ти казвам. Добре, съм 6. Поне не съм последен. Човек, Зенторно, ти имам чуш, че е по-добро от Т20, но не знам. Да, то е по-добро, обаче е по-бавно. Имам чуш, че е по-маневрично. Много по-маневрично. То е пъргавелка. Ох, ама на клоните, умира. Смени на по-бавна предавка, бе! Офари, де, то сме настигна, как ме настигна? Ох, аз опитах да го бутна и сгреших. Това направих 5-30 човека. Е, арен, стига да днес, който и да бутна, аз се бутам се! Това е та работа, човек. Аз го бутам, това аз падам. О, да. Тук обаче не му върза на тоя пич. Добре, аз вече горе-долу я настигам. Нека вие е яко, нека вие е яко, само аз го направих, оу ея, оу ея, оу ея. Пети съм вече. Леле, тука малко на кривичко. Газ за дупка! Почти се свърши. Е, това е завръщане. От седми на трета позиция. Епа, нема лошо. Ох-ох-ох-ох-ох-ох, бутам се като някой. Ретард. Не. Газ, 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 газ. Оу, я. Тук ли пътя, не знам? Да. Ох, това колко го мразя да го правя! А? На първа позиция ли си? Да. Това май сме го играли преди, да, това сме го играли преди много, много, много време. Не знам. Нищо да е. Няма проблеми. Аз изобщо не ти го спомням. Ти може да си го играл, аз да не съм. А, може и сам да съм го играл, не знам. Край. Тук е фейл, много жесток фейл. Ти на кое място си? А, вече ми взема това позиция. А-о. Е, как не можах да оцеля това, бе? Добре, тук хубавото, че ми сварчах. Какво? Кърче? What the fuck? Оле, сетих се кое е това! Оле, не! Ееее, то горе ли е, бе? Oh, fuck it! Сериозно ли не го оцелих? Не, не ме настигна.
А така, дай ми от... Ужас, ужас, ужас. Няма да успя. О, Фареде, трети съм, сериозно! На трета ли отиде? Ми то тъпя финиш, брат! Е, затова трябваше да не взимам зенторното. Ако е адър, ли? Ми да, по принцип. Добре, направи го. Само трябва да оцелиме финиша, па. Този, къде тръгна, не знам. Ужас. О, я, колко струва GTA 5 и какъв лаптоп взема, на който да мога да я пусна за лаптоп, не знам, за компютър мога да ти кажа. Ох, сега се сетиш, Ранка. Спокойно. Не се сещам се още. Се сетиш. Това е едно сгаден финиш накрая. Но този път, за разлика от предите, финиша е първо място! Мале, това се разтресва от гъста. Колко мили е това? 33 чекпоинта е. 5 мили е по принцип. Ей, аз съм за теб. Само човек, аз един от буста, един пичи. Опа! What the fuck? За малко да изхвърча човек. Разбирам и защо сега... е 5 мили, разбирам. То тунел е 500 км. Има лоурайд, да знаеш. Идяко аз. Аз съм за теб, ти какво си мислиш? Епа, мисля си, че не си зад мен. Леле, и тука се забих много лошо. Мърдай, мърдай. Ей, тука са ти ще мърдаш. Тука малко по таван. Не малко, а много по таван. Като спряшата зад мина, брат. Опа! Е, ти тъп ли си, бе? Човек фейл на ми цялото състезание. Е, аз не съм искал, просто те докоснах. Да, не можеш да минеш малко по-отстрани, а точно до мен да минеш. Аз съм на пета позиция, браво. Ебала ти прави. Ей, изхвърчах. Ей, аз заминах, яс. Да, ма ти си на първа или на втора, аз съм на пета. Той тоя пич тук изхвърча. А, вече съм на 6-та, много добре. Какво стана тук и аз съм на... Газ, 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 газ. Окей, окей, окей. Лелей, чакайте да не прескочим това. Добре, на косъм бяхме. Оле, мале, гледай сега надолу колко дълъг път ни чака. Опа, даже има и такова. О, трафик! За малко, за малко и щях да откача вече. Той монстър е тука, вау. Аз си следвам главните чекпоинти, па. Добре, бе, и трафика ли е включен, бе? Да, бе, да, аз това казах. Да, с това нямам шанс да ви настигна вече, на четвърта позиция. То път е прав. Нищо трудно няма. Има, има, има. Е, къде? Трафика. Е, то финиш е тука. Финиш лайн! Уууу!